Уважаеми гости, скъпи съселяни, отново е Свети Пантелеймон, отново е празника на село Покровник. Добре дошли на всички. Радвам се, че отново сме тук, отново е празник. Само преди 3 дни тук на площада едни малки дечица направиха своя спортен празник и тази вечер очакват своите награди. Ще се радвам, ако всички те са тук, за да могат да си получат онова, което достойно са заслужили. Спортен празник на село Покровник. За отлично представяне се награждават Яница Граховска, Ели Мирашчиска, Йоанна Георгиева, Дея Терзийска, Ели Терзийска, Михаела Калайджийска, Мария Величкова, Антонио Георгиев, Емил Сукалински, Алекс Георгиева, Лъчезар Иванов, в спортния празник все пак трябва да има и първо, второ и трето място. Класиране роле. На първо място Василена Томанова. На второ място Ивана Китанова. И на почетното трето място Краси Китанова. В отдел тротинетки на първо място Мони Ангелов. На второ място Диана Королеова. И на почетното трето място Илияна Митова. Някой от приятелите да получи медала на Илияна. Заповядай, идвай. Заповядай.
Майсторско управление на велосипед. На първо място отново Мони Ангелов да заповяда. На второ място Васи Ангелов. И на почетното място Стефан Бекерски. Още един път искам да благодаря първо на децата, на родителите и на всички гости, които продължават да правят празник в село Покровник. Забравете всичко лошо. Денят е труден, живота е труден, но ние сме тук. И не за друго. Ние сме тук да се веселим. Затова сега ще дам възможност на групата, спортната група от село Покровник, които ще ви направят един хубав танц. И след това веселете се. Програмата е волна. Заповядайте и се веселете. Благодаря ви на всички за всичко. Сдружението на кметовете решихме всяка година на всеки събор да правим по един подарък на хората, на някой от населеното място, който с труда си помага в своето населено място да се живее по-добре, да се случват по-хубави наши неща и да се помагат на всеки, кой с каквото може. За село Покровник правя и подарявам тази икона на Свети Пантелеймон на Весела Георгарска за труда, който прави за цялото село. Благодаря ви. Момичета, вие сте.